Здравейте! Казвам се Анна Мати и съм консултант в Unique States. На 23 ноември ви каним от 16 до 20 часа на една висока авантюра. Ден на отворените врати на един брилянтен мезонет. Изключителният мезонет е разположен до най-високата точка на града с гледка, която ще искате да притежавате завинаги. Това място е създадено за съзърцание и бухемски начин на живот. Ако този четвъртък искате да прекарате късният следобед, като се наслаждавате на уникалния дом с чаша вино, плодове, под звуците на рояла, специално за вас, очакваме ви в квартал Лозенец на улица Плачковица номер 5, вход Б, етаж 9, до водната кула.